Холандия сме хора. Направих видео преди това, за да ви разкажа набързо за държавата. Вижте го, но да се върнем на темата. Първата им спирка в Холандия е Mental Health или Mental Health, не знам как се произнася. Проект, който разработва иновативни технологии за подобряване на психичното здраве. За съжаление ми се скапа картата с памет и материал от камерата няма. Но ще ви разкажа набързо. Накратко, чрез виртуална среда и виртуално влияние с тази технология се опитват да помогнат на хора с депресия, тревожност или посттравматично стресово разстройство. А впрочем, по официални данни, над 38% от населението в Европейски съюз изпитва подобни проблеми. Разбира се, това е средно аритметично и примерно не мога да кажа дали има значителен процент в България, но се надявам да няма. Но съвременният живот със сигурност ни предразполага към подобни проблеми. Та вдъхновени от този проект с виртуална среда, бързо се отправихме да разтоварим нашите тревожности и да потърпя малко зомбите в една друга виртуална среда. Мале, беше брутално. За първи път пробвам 2 такива изживявания за един ден и направо ви препоръчвам да го пробвате. А и между другото има такива места в България, така че не се колеба.